Сред зимния сняг, за да е пролетна веста. Ясно е, че студ се лекува с топлина, само с топлина. Или кълната, или избрания, кой вълк храним, това е България. Днешна слабост, утрешна заколка, огън без запалката, това е Балкан. Или кълната, или избрания, кой вълк храним, това е България. Днешна слабост, утрешна заколка, огън без запалката, това е Балкан. И аз и ти за подобно се борим. И още милиони свои лични балони, вечно родени, за да догоним различни версии, но всъщност какво ли, кое е нормално в различни норми. Говорим през роли, уж неуморни, наците на куп минуси да работим и за тапка, сякаш ремонти в Пловдив, що на векове не е достатъчно и утре не ще да е сдело по-старому. Кое е истина и кое е по-удобно, дори да е верно, трябва ли да е грозно, пълним безмерно, но вечно бедно е в реалността ли проблема, че няма бегане и защо сме тук безнадежно, не е. За единството всяко време приемно е, пъстра география цели да покаже, че от всички хора всеки е важен, всеки пребъдва се приемане и историята каже, потвърдено е за коя да е вера, най-вселена, духа ни общи да има и да нема, обличам ближния, но каквото променям е само в пример, който споделям, в нас е западно, в нас е източно, дори в нищото, като моста видинско свобода познали, като са нравни, както и купнем да бъдем социални, как да се приема, ако сме нарете. Нима е късно, ако не си перфектен, демографски срив е тук да светне и мене и тебе с любов да погледнем.